Избери град на лъжи. Понеделник от 21 по Кино Нова. Как да разкараш гаджето за 10 дни. Четвъртък от 21 часа по Кино Нова. Избери лоши момчета за винаги. Вторник от 21 часа по Кино Нова. Опасно синьо. Петък 21 часа по Кино Нова. Понеделник. И двете убийства така и не бяха разкрити. Защо ти е толкова важен този случай? Обсебен съм от истината. Това е моята болест. Той е Куко. Един филм по действителен случай. Заличили са целият случай. Нямаш представа на какво е способна полицията. Избери град на лъжи. Такова убийство остава неразкрито, само ако полицията не иска да го разкрие. От 21 по Кино Нова. Избери пулсът на парите. Събота в 21 часа по Кино Нова. Избери Карате Кид в сряда от 21 по Кино Нова. Те ще го направят отново, като за последно. Ей! Мамка му! Надъхано и със стил, както си го могат. Но ще си останат лошите момчета. И двамата ще умрете! С добрите обноски. Във вторник от 21 часа. Избери лоши момчета за винаги. По Кино Нова. Избери Османският лейтенант. Неделя от 21 часа по Кино Нова. Как да разкараш гаджето за 10 дни. Четвъртък от 21 часа по Кино Нова. В сряда. Избери волята да се изправи срещу собствените си страхове. Искам от дома. Това е думата. Не искам да ме е страх. Избери да се превърнеш в победител. Ще те науча на истинско кунг-фу. Бъди силен. Джеки Чан. Вие сте Йода, аз съм джедай. Джейдън Смит. Избери Карате Кид от 21 по Кино Нова. Избери град на лъжи. Понеделник от 21 по Кино Нова. Опасно синьо. Петък 21 часа по Кино Нова. Здравей. Здравей. Четвъртък. Ти вече се влюби в мен. Ще ти се иска да си мъртъв. Избери Матю Макконахи и Кейт Хъдсън. Не. Приятелят ми мисли, че съм дебела. Коя е принцеса София? Как да разкараш гаджето за 10 дни от 21 часа по Кино Нова. Тяхната свобода. И тяхната мечта си имат цена, която ще им струва скъпо. Избери Опасно синьо. Петък, 21 часа по Кино Нова. Всички сме минали през това. Хората, които настояват да им се доверите, Първи писък. обикновено не го заслужават. Най-старата история. Измама. Дойдох с ясното съзнание как ще свърши всичко това. Събота в 21 часа. Избери Скоро ще прелети. Пулсът на парите. Запитайте се колко струва за вас един човешки живот. Колко струва моят живот. По Кино Нова.